Костанче се момичета, аз съм Драго Саврона. Им се Саврона, да. И тако, как ще направя на лода за хейтер, дит много дразнат. И сега, тук написах при петните брати, сега ще кажа. Такова бавно, нямам бързам, защото нали говоря някакъв диалект да ме разберете. И те я почвам. Лода за хейтери. Влизам в този трак с послание за хейтери. Дит бащите ми са с аборт, а бабите ми с хейтери. Писна ми вече от умрели коментари. Мислите за големи, а синузитни кравари. Живота ви е ви бокса, ай забравих фейсбука. Интересно е в Pornhub, някой гей като се чука. Качили са някой клипче и ви сте направил като болт. На червената ръчка сте държали вече с колд. А пък то с червения палец как така не се измаря. По цял ден го цъкаш, на минуса си краля. Сидите по 24 часа в тая простотия. Дори май не знаете какво означава, че кия мразят да ме обсъждат някакви анонимни чубани. Много били красиви, на живо са като комодски варани. Много съм бил смешен, що са правил на тъп. Разлика между тебе мене като между плево и дъб. Като не ти харесва, що трябва да коментираш. Като си толкова възмутен, ти пред общата протестираш. Няма си личен живот, се гледат и другите. Естествен доволен, че ме бах пред и другите. По принцип да. Всеки има право на мнение, но за кого трябва да обслужваш, тук нямам обяснение. Заради това следващия няколко куплета. Аз ще тук кажа, че телефона и аз ме бах ти дуета. Тъй, вече нямам какво да вътърпя. Ще го изрецитирам набързо, защото хора да сера. И така, мили мой хейтер. Стига се мисли за командири и фритори. Не искам коментари от такива смазна коса. 10-6-та, две в косата и миришна война. Тега лея масти е болни от сифилис. Отидай ти на лекар, той препоръча антифриз. На снимка си мислиш, че бах ти модерни, а на живо като вирят, ти викат олдскул херния. Помисля за газе, пълен бихимот. За рацион 10 топа си сложа сника на компот. Всички сте болни от тая епидемия. То Саврона е бах ти големия. Тъй, че моля, ограничите малко тая хейтърска ероза, защото разбрахте вече ширимата турмозия. Ай не ми се занимава повече с бухали и тапири. Надявам се, че са усетили да се направите харакири. Надявам се малко поне да се оправите живота. Не да стоиш по цял ден да се бъркаш в хобота. Инсталирай целен ръчичка в бокс или ютуб. Не искам на следващото видео пак да ставам груб. Те, значи, че написах тук каза за тримачка някъде. Копни ди на къла, брат. Въобще някакво да ма заръга. И тъй, надявам се да ви харесва от хубава голяма рапър. Съм направо на дия кажа някой. Да. Тук викам сега да не ставам много брат, ще пак ще почна тук този да ма банват от сега съм банан от YouTube. Са блокираха ми Фейсбука, не мога постам да харесам такива работи тук за една седмица. От Вибок съм такова ма махнаха, защото съм бил псо, държа сега гадно, викам чай сега ще и такова, ще ги съжалявам малко. И тъй, ари спирам този клип, брат, и... И такова сега ще го кача в YouTube, пък другата седмица ще го цъкна в това в бокса, ще намеря някъде да го кача. И те хубаво момичета, намерете ме в Facebook, там абонирайте се и момичета, да. Драго Саврон, ми е това ми е Facebook-а. И те чакам ва. И те фенчета, но ма кефят брат. И имам една страница в Facebook-а. Драго Сафрона. И там може да харесате, адвайте са, така работи и дай. Ами, че там,